Лаус Каршем, Тобиас Хайнц, Петко Панайотов. В последните часове отпадна и Марселино Карясо. По-добрата позиция в случая за Квад Водула. Много мощен, много бърз. Швейцарецът е удари и намеса от Иван Дюгеров. Ще има ли възможност за още един удар от страна на Лудогорец? Отговор е да, и разграчани повеждат. Ситуация, до която се стигна изцяло след страхотния пробив на Квад Водула, който не остави шанс на Тибо Вион, по-скоро на Ломбард Делова. След това не бе затворен достатъчно на време и от Джонатан Линцет. Първата намеса на Иван Дюгеров не бе до там убедителна, да не говорим, че и в последствие. Този път видяхме подаване от Линцет към Шопов, Куялипо един на един. По-директен подход, пас в предни позиции, първо от Линцет към Шопов, след това от българския национал към Годин Куялипо, а той оказал се очи в очи с Хенрик Бонман между двамата централни бранители. Удар на Годин Куялипо! Елиминира съпротивата на Бонман, само че не успя да намери пределите на вратата. И буквално подариха тази възможност. Шопов устоя на натиска, който Иван Йорданов му оказа. Зимир Бютучи! Великолепна работа от Хенрик Бонман! Удар на крилото, който запали. Дрой Дуарте. Сон. Той ще центрира този път. Не, лошо подаване! Топката е във вратата, Ивайло Чочев! Този път закъсня Тибо Вион, за да затвори центрирането на Сон. А оттам насетне във въздуха Ивайло Чочев. Не срещна достатъчно сериозна съпротива от Слак Фон Витри Джеймс. Ето сега ударнето! Оцениха тази топка Ломбард Делова и Тибо Вион, очевидно не се разбраха. Рик Джонатан! Матиас Фаетон. Удар на Матиас Фаетон! 2 на 2 ЦСКА изравнява! Отново неговата енергия доведе до това ЦСКА да спечели по-добрата позиция и топката да се пренесе в краката на Матиас Фаетон. Тук се и Ниса Нянг трябваше да внимава, същото важи и за Лиам Купър, който обаче при изчистването подари топката във вратата в краката на Ролан Крус, чийто изстрел